И здравейте, аз съм Big Boss и днес ще снимам клип на Clash Royale. Както виждате, има Magical Chest и тук малко не Free Chest и Grand Chest. Тук в дека ми имам Electro Wizard от Clan Chest. Го спечелих. Не от този, от миналия. И събирам зап 10, имам Minion Horde 10. И събирам 4000 за скара ми четвърти. И имам майнер в шопа. Ей! Мисля да изиграя една битка. Сега, това ще пуска нещо. Аз ще започна с един лек майнер. Тук така и тук така. Ой, тъкмо където пуснах майнера. Дай 2 милиона. Те малко таковат по кота. Ще да на... Вот. Не го признам. Да, той Джан Скелетън ще удари в колата. Не е Визард. Не. В къде пуснах запа? Хей. Електрото се справи с Инферно Драгона. Този има Night Twitch, което не е много добре за мен. Добре, Night Twitch умря. Този вампир... аз вампир. Прилепде. Трябва да внимавам с този Джан Скелетън, защото не плаши. И то доста. Не! Пропуснах момента. Не. Чакай, за друг път ще се го сложа там, за да не ми пречи. И така. Пускам един визард. Ах ти. Lumberjack тук. Имам електровизард, внимавай. Не! Yes. Не! Миньончетата ми не! Защо? Той е много нахален. Не! Не! Той е много досаден. Той наистина е досаден. Досадник. Айде да се приключва. Мисля, че аз бия. Да. Печеля. Бум. Ха-ха. И добре. Това не беше много сложно. И така. Сега ще изиграя една битка тук. Legendary Arena. Добре. Добре.
Не точно забле, ама електрото пуска запитка. Айде де, толкова ли нямаш еликсир? Айде пусни нещо, само ли ще пускам? Овчинага. Ами аз не пускам. Наглед. И така. Загубихме де, но нищо. Ще играя още една битка и не знам после. Така. На първа арена, добре. Като му гледам дека е главната му карта ще бъде Елит Барберен и ще комбинира. Хайде, пусни ги. Уи! Ихи, 11 лева елитки. Това е добре, бе. Да. Вземем колата. Пускам и един лаберджак. Това е лесна победа просто. Това се казва една лесна победа. Сега Уизърд да е електрото. Да. Леле. Те дори не докоснаха колите. Добре, това беше твърде дълга битка в кавички. И затова ще игра още една битка. Просто то нямаше една минута и ние вече им взехме царската. В пак ли наречен... Не разбирам този странния дек, но... Честно не го разбрах. Скелечетата, чурките, да. Ама, сега... Просто не разбирам главната му карта. Голем ли? Честно. Той има Poison. Супер. Тъкма за скелетната им армия. Тени скелетчета, голема и ме е мъртъв. Що пуснат една? Не знам. За да не докосва колата, може би. Помня какво значение. Сега аз ще... Нищо няма пускам. Не, той пусна Executioner, тич няма смисъл от никакъв зап. Само ще се изхъби еликсира. Вече има. Ах, той е. И те... Поне им наточихме малко демидж. Но те на двете ни коли. Добре, причувствам тук. Сега не мога, не съм ясновидка или нещо такова. И пускам лаберджак. Чуп, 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 чуп. Чуп. Зап, аре. Те, да. И сега речните миньони. Да, речните миньони. Да, речните миньони. Да, речните миньони. Да, да, да. И победихме. Така, сега да пристъпим към отварянето на честите. Те. God, 11 Fire Spirit. Така, плиз. Няма легенда. Нищо.
Не беше това, което очаквах, но... Поне имах и успел. За четвърти. Нищо. Не, нищо. Добре, и това от мен. До следващия път.